Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Щелян Калчев от Primo Plus. Здравейте от мен, Георги Янков. Днес не е епизод на следващото ниво, днес е един нов епизод от новия ви живот. Защо? Защото ви гарантирам, че след само 30 минути ще имате уникална възможност да направите новите крачки към новия си живот, защото днес на гости ни е Тошко Савов, който ще направи кратко и интересно представяне на новата си книга. Преди това, с няколко думи искам да ви кажа, че Тошко не е случайен човек. Той има над 25 години опит в продажбите, като е бил основен тренер и обучител на световни брандове като Philips, Seiko, Raybon и Kercher. Обучил е лично над 9500 човека и е направил над 450 семинара. Интересното е, че Тошко е също така консултант за семейства и двойки и работи с хора, които имат и паникатаки, фобии, депресии и така нататък. Но, за да се представи сам, днес на гости ни е той и той ще направи представяне на новата си книга, а именно книгата е Пътят към теб. Тошко, за нас е огромно удоволствие. Благодаря. Скъпи приятели, ако имате въпроси към Тошко, който днес в ефир за първ път даде информацията, беше ти преди малко в BTV. BTV, да. И ние сме много поласкани от факта, че е тук на живо сега. Че ние сме втората медия след BTV. Да, втората медия. На живо пред колегите в нашия офис, какво пропуснахме от представянето? Кой е Тошко? Интересното е само да допълня. Давай. Когато дойдох, на мен ми трябваше пътеводител, за да стигна до тук. В прибити ви не беше така. Значи тук повече коридори минах, за да стигна до тук. Терена беше по-голям, да, определено. Той най-близко сме до полицията. Абсолютно, да. Това трябва да ориентира. Кажи, какво пропуснах от твоето представяне? Кой всъщност е Тошко Савов? Еми, честно казвам, като ме питат в интервюта кой съм аз, много е трудно за себе си да говоря, защото е въпроса не какво съм постигнал до сега, а какво мога да дам на хората. Наистина, не съм научен да говоря за себе си. Не обичам това нещо. Генерално и хората, когато ме питат конкретно, примерно, как беше казаната, примерно казвам, или как си изкарал 10 години в Германия, какво правиш с този бранд, какво, тогава отговарям конкретно нещата, но аз съм човек, който е опитвал всичко, защото смятам, че единственият начин да разберем какво е за нас, е да пробваш абсолютно всичко в живота. Да работиш работа, която не знаеш дали може да се нарече и работа дори. Всичко пробваш, докато разбереш, това е за мен, това го прави с любов и всичко, което прави с страст, ще ти се получи 100%. Ти живееш в Германия в момента, да. Но пътуваш из цялата страна и си идваш от време на време и тук. Да, да хапвам банички коза. За това били Таратор? Не говори за Таратор, с повече школа. Честно, слагаме. Направо, да. Да викаме Таратор. Уникално. Къде ти харесва повече? Тук или в Германия? Да ти кажа, че и това съм си го отговорил за себе си, защото смятам, че хората са деца на света. Аз нямам определения, аз се чувствам навсякъде добре. Той е въпросът как си ти добре със себе си. Ако вътре универсумът, космосът и в теб не е добре, където и да си, няма да си добре. А как трябва ти е добре космоса? Смятам, че осъзнатото, самокритиката, най-голямата борба, в която водим с живота, в живота си е с аза си. Тоест със себе си. Със себе си, да. Okay. Винаги имаме двама човека. Знаете, всеки. Тоест шизофренията е официално нормално. Си, абсолютно, да, абсолютно. Ето, колеги, ако се чудите понякога защо аз или Георги се държим по различен начин, не, защото сме поне двама. Шизофренията е винаги в нас. А сме двама, значи четирима. Важно е да я поканиш и да поговориш с нея. Разбираш, да опознаеш малко повече. Да си отворен за честния разговор. Абсолютно, да. Защото вярвам, че много хора в емоцията си правят някакви неща, за които съжаляват. Примерно, пишеш някаква вулгарна или някаква цинична дума или някаква обида и я пускаш копче и трябваше да изчака 5 минути след това да я да не знаеш, че когато изсипиш, когато нямаш контрол над емоциите си, нямаш контрол върху съдбата си. Разкажи ни с какво се занимаваш ти? Азио. Нека Азио, аз на немски почнах. Изключително много неща. Така, внасям кафе в Германия от 6 години. Добре. Успешно го позиционирах в пазара, защото исках нещо качествено да донеса с висока цена на една верига над 500 магазина и бях голям проблем, защото съм one man show. Не си никой, развиваш импорт, логистика и продажба. И казваха, няма как да става, защото си с 30-40% над нормата, на които другите кафета отговарят. Да. Викам, вижте, аз вярвам, че вие ще изкарате повече пари от скъпия продукт спрямо ниския продукт, който продавате с ниска цена.
И така се получиха нещата. Стана ексклюзивно кафето. Има много магазини, които клиента идва, той става като рецидивист към продукта. Развиш, той се връща и прави. Добре смисъл. Да, абсолютно да. Естествено, аз винаги всичко виждам в добрата си. Казахме, че шизофренията също окей, разбираш, просто и пристрастен към продукта, и той се връща и е забравил нещо друго, и това и автоматично връзваш клиента към нещо извънредно. Понякога трябва да предлагаш качество и извънредно качество. И аз смятам, че това беше правилна път и до сега съм доста добре в тази насока и обучавам хора в продажбите и самият аз продавам, защото обичам много сцената. Добре. Изключително. С какви умения наблягаш в твоите тренинги по продажби? Аз смятам, че няма ABC система. Вярвам в промяната на клиента. Клиента, днешният клиент няма нищо общо с преди 10 години клиент. Той се е променил изключително. Дигиталният свят му дава, предоставя прекалено много информация и той е толкова много объркан, че дори си мисли, че е въоръжен с информация, но нищо не знае. Като дойде при мен, след 3 минути той всичко изхвърля или маха го и трябва наново да почне. Тоест, като казваш ABC система, имаш предвид нещо конкретно или системата да, always be closing? Не, да, по принцип казват, нали, хората, заговори го за до минута и половина, кажи му това, пиши ако кажи това. Някаква рамка. Да, някаква рамка, всичко се слага в рамки, такива рамки няма. Когато аз правя семинари, им предлагам един, представи си един майстор с един куфър с ключови с инструменти. Той е като този клиент е за седми ключ. Да. Ключовите с инструментите. Тоест, изострям сетивата му да чете езика на тялото, очно-двигателната система, как говори, как филтрира, как да се свържиш с него, как да можеш точно да му предложиш това, което той иска. Разбираш? А то не е ли? Я малко да разсееме митовете. Някои тренери го карат да изглежда това нещо, именно да се свържеш с човека на среща, го карат да изглежда като нещо много трудно и сложно. Не, да. За да могат да си продават продукта. Обаче от това, което ти казваш и от нашите наблюдения, смятам, че това е вродено умение в нас, а именно просто да си комуникираме свободно с другите хора. Ще ти разкажа новите идеи за интуицията. Кажиш, и да тика зададе няколко въпроси, аз се опитвам сега да ги концентрирам в едно. Проблема, че има много шарлатани. Факт. Кръв България в Германия. Не, тук. Тук в България. Има много шарлатани. Виждат нещо, копират го, предлагат. Той в Германия има, но те са българи. Проблема на... Да, точно. Абсолютно си прав. Откраднаха ми спортните обувки вкъщи на 5 етаж и чистачите бяха българи. Без да съм... Често ти го казвам, откраднаха ми обувките. Софи си бяло. Нямам думи. Въпреки това, обаче сме родолюбци, така че... Кажи за интуициите. Интуициите ще разкажа, но нека да кажа, защо в България повече имат успех шарлатаните. И в твоята сфера са в недвижими имоти, и във всякакви, и в коучинги, и в лични сфери. Като чил да дума личностно развитие, ми става лошо вече, разбираш ли? Всеки иска някой да направи по-добър в живота му, нали? Въпросът е следния, че българинът не умее да зададе още 2-3 калибриращи въпроса. По-дълбоки, абе ти откъде имаш тази информация? Какъв е фидбекът за теб? Чудесен въпрос. Това е. Да провериш какво правиш с този това въпрос. Това го правят немците. Значи ще те разнищат, ще те направят на 200 тинки, ще те разнищат. Откъде идва това? Част от културата им? Мисля, че от културата. Или евентуално, ако би... Защото при нас почна да се говори за въпроси последните години, нали? Да. Въпроса в България е неудобно нещо. Ние бяхме замълчани много години, да. Просто е така бяхме. Да не смееш да задаваш въпрос, да не би да стане нещо лошо, да цък и да дай. Това, това може би от този строй преди това. Не е само строя. Мисля, че генерално ние сме просто не смеем да попитаме като че ли втори, трети въпрос. Повече защото... бой по-малко говоря. Нека се успешно от този стор. Говоря още от нашите предици. И немците са смели да кажеш, бе ти, като предлагаш това, откъде е този фидбек? Като, защо го имаш? Защо го казваш? Защо го предлагаш? Какви са ти качествата? Дай малко повече информация. Казва в армията ни винаги е благо. Много е важно. Лидери никога не говорят за нещо, за суми, цифри, какво имат, какво притежават. Това изобщо никой не го интересува. Въпросът е да говоря за теб. Ти искаш за тебе си да чуеш повече, а не за мене по принцип. Искам да извада най-доброто от теб, защото аз, ако съм гуру, ще открия най-доброто в теб. Това не е ли всъщност една добра практика за всеки един търговец? Да го говори всъщност за нуждите на клиента, защото мен като потребител не ме интересува ти да ми обясняваш колко си велика, как ще ми решиш моя проблем. Абсолютно. И взаимоотношението не са ли бизнес? Нали предлагаш пакет, който не си всъщност началото? Показва се от най-лъсковата страна, нали? След време излизат нещата на ясно за какво става дума. Да, ако не си автентичен. Абсолютно, това исках да допълня. Много е важно и при клиента, който каза, клиента трябва да са... Знаеш какво е? Емпатията липсва. Продай на клиента, което наистина иска той от сърце, а не продавай това, което ти мислиш, че той е за него е добро.
Разбираш ли? Тоест... Как разбираме кое е добре за него, Тошко? С калибриращи въпроси. Дай пример. Един пример ще дам. Преди една седмица седях в продажби. Много обичам да продавам. Казах ви, няма нищо лошо в работите. Това е... Ти си директно на фронта. Няма как да говориш за нещо, когато не си на фронта. Е, един клиент, голям, седи пред една скъпа еспресо машина. В работи му вика. Аз отдалече му викам, може ли ви помогна с нещо? Да, викам, може ли ми пуснеш едно кафе? Викам, добре, да не ти излезе много скъпо това кафе само. Отивам и опускам кафе и си поговорих след 20 минути. Това къде? Това Германия? Германия, да. Така? След 20 минути държи на машина за 1400 евро и пред азиора, защото трябва да излезе на долната, ще вика, и си говори диалог със себе си, вика, аз исках само да пия кафе и си говори със себе си. Как стана така продажбата от едно кафе за 1400 евро? Ще ти кажа, мотива му е много по-далече. Аз открих само истински му мотив. Ако той не се спре, нещо му е впечатлило вниманието. Представи си една жена, която преминава. Той спира, защото нещо го е грабнало. Да. Добре. Мъжете се спират, като ми видят красива жена. Е така, нали, знаеш как това е просто ефекта. Зависи дали са жена си. Есте, тогава ще погледнеш така. Жоро с жена му гледат заедно. И си е отговорка, да. Че нямаме проблем. Жена, която минава пред магазин за обувки, същата рода. Да. Разбираш ли, горе-долу е такова, чувството и той като се е спрял, той има мотив, разбираш ли? Добре, окей. И просто аз... Тоест светва една лампа, че нещо му е привлякло внимание. И сега е въпроса аутосугестивните въпроси, които задаваме. Какво означава аутосугестивни? Извинявай, да речем, ако трябва да ги обясним в едно изречение. Аутосугестиката е да задаваш такива въпроси, които, знаете ли, защо, примерно, вие преценявате най-добре, примерно, дали утре ще пиете капучино, аз, или, разбираш ли, да, създаваш му една емоция, защото ние обработваме с подсъзнанието само картини и чувства, друго не можем да обработим, както говорихме преди малко, нетата са трият. Нета няма никога, не съществуват в подсъзнанието, защото там картини работят. Mm-hmm. И когато кажеш на един клиент, не знам дали това е за вас е добре, той запомня, това е добре. Разбираш ли, нето са три в подсъзнанието. Пращаш му послание надолу, без да се усети той. Но ако говориш автентично и конкурентно, се казва, т.е. устата и тялото не могат да лъжат синхронно еднакво. Да, конкурентно, т.е. да бъдат еднакво синхронизирани. Точно, okay. Скъпи приятели, който има въпроси към Тошко Савов, направете го. Всъщност аз съзнам, че ние в момента нямаме къде да видим въпросите. Да. Така че ако случайно ако имаме, с огромно удоволствие. Искам да цитирам нещо следното, че пътят към теб не е типична книга за личностно развитие, по-скоро това е книга за развитие на личността. А именно, чрез пътят към теб се представя твоята различна гледна точка и виждане за новата ера на екологични взаимоотношения, в която навлизаме. Тошко, съвсем скоро ще има книга на българския пазар, именно Пътят към теб. Разкажи ни за нея. Ти си показвал корицата. Да. Корицата ми отне изключително много време, докато си художника облупя, докато ми са, да разберем моите мисли побъркани, да го вкара в корицата, за да мога да ги нарисува. Пътят към теб и към мен. Защото аз вярвам, че не мога да бъда 24 часа така, каквото съм написал в книгата. Защото гениалните мисли идват като лястовички. Поп и изчезват. Ако не си ги запишеш, ще заминават. И вярвам, че всеки човек има гениални неща в себе си. Но не се е научил да ги запази. И в книгата описвам 7 различни глави, които не касават в живота абсолютно на 100%. Убеден съм в това нещо. И са парадоксални неща. Тоест неща, които си виждал в една насока и изведнъж ще ги презентирам в друга насока. И почваш да се замисляш. Пример. И в много, в нерешение, в решение, в нерешенията си. Тоест, ти взимаш всеки... Каза, тако ще извинявам. В решение. На много решения казвам. Да вземеш решение в нерешението си. Абсолютно логично. Всеки ден вземе решение в нерешението си. Утре ще си подреда офиса, бюрото, налепените бележки и всеки ден си го казваш едно и същото, ни го правиш. Колко хора са в взаимоотношения, които не можеш да понасят? Нека да бъдем откровени към това нещо. Факт, да, абсолютно. Да. Взаимоотношение с себе си или с околните? Може би и с двете неща, да. Това е агония. Защо? Защо не харесваме себе си, точка първо там да започнем? Защото те са... Много е дълбоко, трябва да тръгна назад, пари в автотерапията. Тоест те са закотени... Кой не имаме 4, 5, 6, 7 минути? Няма проблем, да. Много време, да. Много време. Терапията, виж, има много закотвени неща, които може би и самите не сме осъзнали в дълбочина, където някой ни е казал нещо, не пипай това, не е за теб това, това не трябва да правиш. Това са тежки закотвени думи. Когато ние говорим на децата си така,
Ние водим война всъщност с децата. Знаеш ли, ти си враг в този момент, защото му забраняваш абсолютно всичко, а му позволяваш дигитални неща и яде и хъбъл за бързи храни и накрая вредните неща му ги разрешаваш и те даже се оказват като награда по някой път, когато му ги даваш. И той как да ги презентира тези неща на него и си деца по-късно? Как да стане това нещо? Малко не върват нещата са в синхрон. То си има натрупване. Да, и то оттам тръгват нещата, което задави. Разбираш ли, проблема е още по-надълбок. Окей. Може ли малко да влезеш с, може би, 2-3 изречения в темата с емпатията? Тия почна. Емпатията е... Смятам, че е много важно и бих искал на повече хора да кажем повече за нея, от една точка на продажби и взаимоотношения с хора. То е едно и също. Те си върват ръка за ръка. Да. Емпатията е да походиш с обувките на другия, буквално. Прекрасно. Абсолютно. За да можеш да разбереш т.е. как се чувства. Т.е. дори едно дете, като прави нещо, не е нужно да кажеш, Гошо, не пипай това. Гошо. Разбираш ли? Гошо. Да, окей, Гошо, не пипай това. Да кажеш, купите го. Какъв е крайният резултат, който искаш да получиш, когато пипнеш това? Даваш му възможност на опция. А моята приятелка винаги ми дава възможността да взема нейното решение. Чудесен търговец! Да, да интегрираме идея тогава. Може би е по-добър търговец? Абсолютно, да. Виж, въпрос е как предоставяш информацията. Аз вярвам дори, че най-лошите хора имат добри сърца в тях си, скрити. Просто трябва да знаеш как да ги извадиш. Емпатията е точно това. Да погледнеш нещо и да спреш да даваш мнението си, което не е желано и не е, и да помислиш той как се чувства, защо го прави това нещо, за да го прави точно така. Това е емпатията, точната емпатия, да разберат ти как се чувстваш. Емпатията работи ли когато включително ни нападат, да го кажа, имам предвид, че се получва неприятна ситуация? Да, абсолютно. То вече там може да включиш и малко pacing, leading, рапорт, има няколко неща в NLP-то, които се предлагат. Тона, тонажа, интонация, модулация, артикулация, гласът, как се напасваш. Защото ако един ти вика подред, добър ден, да, и ти почне, здравей, искам да си поръчам. Разбираш ли, няма как да... Разлика има огромна, изобщо си говорите на два различни канала, не функционират тези или функционират тези неща. И това е пак също е важно, да, те са съвкупност от нещата. Емпатията е, клиента много по-лесно можеш да заключиш сделката, ако си в емпатия, да се свържиш с него и да наистина, по някой път наистина изчакай с сделката. Да, аз смятам, че втората продажба е много по-трудна от първата. Защо? Защото първата може и хората бързо да прецакат някой, но втората да се върне при теб да купи, това е тежката категория. Чудесно казано. Кажи ми малко повече за това, какво ще научи. Първо, кога излиза пътят към теб? Теп. Пътят към теб. Пътят към мен. Другата седмица влиза, може би, в печат. Да. Това е плануено, но смятам, че до 2-3 седмици вече ще бъде в къде онлайн, в книжарници, онлайн. В момента организирам нещата, защото наистина много хора имат голям интерес към тази книга, което аз така не съм очаквал, но аз нямам очакване към нещата, които правя. Вярвам, че тази книга много хора ще промени. Добре, какво ще научат хората, когато прочитат пътят към теб? Всяка глава, 7 глави са. Нека само да кажа, примерно втората глава е да възразяваш на щастието си. Изключително е специален елемент, който правим всеки ден. Оплакванията, дъркането, нещо не задоволстваш. Всъщност много лесно се освободиш от това нещо, като спреш просто. Разбираш ли? Спреш кое, извинявай? Да се оплакваш, да мрънкаш, разбираш. И това мрънкане и това крънкене, както казва да враца ли, не знам къде, просто ти... Дали така, крънкенето, няма значение. По някой път имам думи и моята приятелка казва, ти излъж ли от Враца? Ма имаме хора от Перник. Да, да, окей. Перник, Враца. Там съм чувал много за този Перник, трябва да отида до Перника. Аз не искам. Там с бронежилетка и каска. Така ли, много на входа на КПП-то ги раздават, като влизаш там. За да оцелеш дискотека е доста смело. Няма нека да не влизаме в пилот. Това е саботиране на щастието. Саботирането на щастието е, защото когато изживяваш гняв, ярост към дадено нещо, към човек, ти създаваш болки в себе си. Защото ти креираш тези мисли в твоята глава. Ти не си го казал на човека, който искаш да го кажеш. Той не знае даже. И това е саботиране на щастието. Имаме по някой път... Знаеш ли, че проблема е, че хората се опитват да си купуват щастие на краткотрайни пред компютъра, с продукти, набързо, цак-цак, онлайн шопинг, защото има дефицити в друго място. Вярвам, че ако дойде в твоята къща, ти изхвърля половината неща, от които притежаваш, няма и да разбереш.
Просто живеем в изобилие. И не се наслаждаваме на живота практично да го пипнеш, да го усетиш, защото има прекалено много. Добре, а според теб и според книгата, кое е щастието, Тошко? Ще го прочетеш книгата. И хитър си. Добре, от не е хитър, да просто е спорта бъдец. Другите глави, какво учат? Грешната представа за самотата. Разкажи. Съвнотност и самота. Накратко. На, да. Все пак за да разберем. Да. И за първата глава да оставиш една. Да. Добре. За гората и за... Само да кажа, 7 глави са свързани с всяка микро история от моето живот, от детството. От дом, къде съм бил, къде съм израснал, къде съм израснал, били съм правил. Дреболийки, които много впечатляват, защото това е живота истински, който грабваш и пипаш истории от мене, без отсветена глупости абсолютно, без художествена гимнастика вътре в книгата, бих казал, всичко е реалност. Като дете съм бил там грешките в... Иска да опиша само, че там съм описал горшки шепот, как съм намирал семейството си в гората. Наистина, виждам дърветата комуникират, ако малко се информираш за това нещо също, как разговарят дърветата, има изключително много тези информации. И описам всяка глава с микроглава от себе, от микроистория от себе си, и тя свързва детското решение и какво ми излязло накрая като в живота, и там анализирам нещата. Добре, това всъщност реално книга за теб ли или за кого е тази книга? За теб. Защото, както и за мен, така и за теб. Защото там ти показват неща, които ти си знаел, може би, но не си ги погледнал от друга гледна точка. Екологичните взаимоотношения, с какво са обграждащи. Всички мислят за природа. Екологичните взаимоотношения са много модерно... модерна дума, която казва хората, които постоянно оплакващи около тях си, ти поемаш и ти това нещо. И там съм описал изключително детайлно какви приятели, приятелки, какво правят, как го раздават, какво очакват. Всичко съм описал в тази глава, което е изключително интересно. Примерно в пакостите се раждат и мъдростите. Също съм го описал в глава, защото когато правиш били, точно тогава се раждат и мъдростите. Прави били да помадряваш. Абсолютно, да. Това съм го описал. Тоест ти също препоръчваш хората да правят били или просто да бъдат някакво като деца? Себе си, да, точно като деца, защото детето не мисля логично какво ще стане след една седмица, ако прави. Описал съм в първа глава един много тежък момент, който в моя живот сега виждам, който съм видял тогава изобщо като приключение. Минах преход 18 км в през снега с кучи да спася. Тогава убиваха кучетата от тебя. Някаква щуротия беше и убиваха всички кучета, домашни кучета. И това беше бременно куче и аз реших да го спасявам. И тръгнах на преход или как се през снегове и през кал и така нататък. И съм го описал абсолютно в детайли. На колко години си тогава? На 11. Спаси ли го? Спаси го. Браво! Лади кочен стъпи. Ще прочетете в главата и то е. Да, да. Тоест, според теб микроситуациите отключват определени неща от хората, които може те да не видят, и всъщност ти искаш да ги споделиш тези неща. Абсолютно, защото много ще се... Писаха ми наистина хора по Фейсбук след предаването, че са препознали себе си в това, което казвам. Тоест, ние сме както сме еднакви, така сме и различни много, нали, в хората. И понякога аз опровергавам думата, че има как се казва, сродни души. Ние ги създаваме и ги разваляме. Разбираш ли, тези, намираш някой, влюбваш се, виждаш три неща, само тях виждаш, другото всичкото се изключва, не съществуват. Той е като антибиотика да взимаш 14 дена болестно състояние си. Какво е признак това, когато виждаш само определени неща, които искаш да видиш? Или са добре изкомуникирани, или защо само... Не, защото мисля, че ако излизаш от дефицит на връзка, където те смукали и тичаш да търсиш на който да те заради отново. Да, и да, това да, го пренасяш, да. И ако не харесаш това в огледалото, което виждаш, и просто нямаш шанс, разбираш ли? Пак тоест трябва да харесаш това, което виждаш в огледалото. Но определено, да, защото няма стереотипи за красота. Откъде се почва? От бръчките, брат. Добре. Да пием студено кафе, нали? Да, така да се мисля. Просто харесаш такъв какъвто си. Аз вярвам, че колкото много пъти само не виждаш някакъв прекрасен човек, жена, красота, мъж или жена, отваря се устата и всичко се приключва. До там беше, разбираш, просто само като чуеш интонация, модулация. Да, случвало се. Да, не говориш за диалекти, нали? Не. Просто за Търново и все пак, нали? Не, не. Вчера случайно минаваме покрай един тези в моловете киоск, ли се казваше, по средата на коридора. Будка едно време, викаме Жорка. Да, будка, покрай една будка и търговеца просто
момичето, което посреща хората, които вървят по коридорите, имаше просто за това, за което говориш в момента, в който се отваря остатък. Да, просто има някои дразнещи хора. Искам само да разбера, преди да задам, има ли въпроси към Тошко? Не, okay. Само коментар. Коментар, чудесно, добре. Аз искам да задам един последен въпрос. Ако колегите имат нещо, което да питат Тошко, искам да питам следното нещо. Аудиторията, която е в момента в Primo Plus Academy, са главно брокери, настоящи, бъдещи, предприемачи, хора, търговци. Какво ще научат в твоята книга специално търговците и по-конкретно брокерите на имоти? Езика на тялото е изключително важен. Описал съм го детайлно, защото интерпретираме много неща грешно. Интонацията, модулация, артикулация, описал съм гласът, диалога със себе си и навънка, каквото изразяваш думите. Описал съм също много. И ехото след теб, което искаш да оставиш. Разкажи малко повече за ехото. Ехото е много трудно осъзнаване да поставиш нещо, което да звучи добре от тебе, защото всяка изречна дума, изказана дума, изречна е това, пак врачанска, нали? Не, правда. И двете ли са правим? Добре, не знам, просто от критик вече не знам какво да кажа. Бъди себе си. Бъди се. О, благодаря ти много, ще прочета. Намери пътът към те. Прочети му книгата вътре. Нали ти казах, че книгата е също за мен? Това ти го казах. Аз смятам, че ехото е една от най-важните неща. Имах изключително интересна случка. Бях в едно село Рибарица. След 20-30 години, където съм учил. И един мой приятел, младо момче, 23 годишен, 4 годишен, беше с мен. И от далечината една жена ме познала и каза, е, това е Тошко, вечно беше усмихнат и много добро настроено така. И това момче му каза, видиш ли какво нещо е без случайно, какво означава ехото? Тогава, когато замислях вече за книгата, хората да говорят добрини за теб. Тоест, това твое ехото имаш предвид репутацията или начина, по който хората мислят за теб? Дърво да посадиш, градина да оставиш, щастливи деца, да вниманието на истинските хора, които критикуват правилно, вниманието на интелигентните да привличаш. Това е изключително важно, хубаво нещо за това. Бъди благодарен за всяка грешка и критика, която получава. Дори тя да е негативна и за в тебе в този момент, де живота ни е доказал достатъчно, че каквото днеска викаме юху, утре казваме нали знаеш, променят се нещата, които харесаме днес или утре. И ехото е, описал съм изключително и интересното, че единия стих, който съм завършвал книгата, съм го писал преди 2 години в 4 часа през нощта. Ставам, събуждам се, отварям се очите, поглеждам към прозореца, виждам луната в далечината. Сутринта рано я виждах, да. И викам си. Хората са, да, точно. Хората са като сезоните. Само това ще призная. Но не почвайте книгата отзад напред. Много е важно. Защото повечето хора даже прелистят и да прочитат. И станах, записах, писах. Легна си. На друго цвете, ти как можеш да го напишеш това нещо? Самият аз се очудих какво написах. Да. Вярвам, че гениалните мисли идват от някъде си. От космос ли? Информация, транспортирваме ли с тези нейтрино, с тези елементарните частици на електричеството, което той е доказано, че много смесваме тези енергии, транспортираните неща. И вярвам, че ехото е, дори да си викам, майната ми не ме интересува, правам лоши работи, аз си като замина семия тая, но не е така. Мисля, че не е така. Ехото на търговеца трябва да бъде, т.е. за един добър търговец, какво трябва да се говори? Автентичен. Автентичен, номерен, бъди автентичен. Първото нещо, не бъди фалшив. Колкото и да е странно за някой друг ще ти хареса за това, което си, а не дори за това. Аз приемам, че като си автентичен, всъщност използваш най-много от собствената си енергия, което означава, че всъщност можеш най-добре да се справиш, отколкото ако трябва да правиш нещо друго и там си с ограничен потенциал. Не, той три неща прави анализ на твоите си действия. Добре. Второто, което е да чекнеш какво правят конкуренцията, добре, да погледнеш, да огледаш, и третото е какво е качеството, което ти даваш. Три основни правила, които са абсолютно елементарни да се приложат. Да, трите правила. Абсолютно, основни правила и всичко, което правиш, го прави със страст. Добре, защо трябва да проверяш какво прави конкуренцията? За да можеш, виж, не е нужно да измисляш колелото отново.
Как се върти. Да. И просто можеш да го подобриш, да, подобриш грайферите му, или начина по който се търкаля. Тоест това... да стъпиш на... Да, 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 защото готово, трябва да... Много често се пречупват нещата, когато искат съвсем нещо друго да направят и не им се получава да се чуят. Защо? Първо събери информация, какво им харесва. Твоята гледна точка не е на 100 други клиенти гледната точка. Може да биде... Да. Извинявай, продължи, да. Аз искам така да видя и коментарите. Колеги, има ли някой въпрос към Тошко, нещо, което ви интересува? Искам нещо да те питам, много са широко разпространени при търговците видовете хора. Нали, различни теории казват, че има различни видове хора. Един от така най-разпространените тестове, който определя типовете личности, е DISC, не знам дали се чува, DISC. Това, което исках да те питам, какво е твоето мнение от гледна точка на търговец, когато си говориш с един човек, да определиш точно какъв тип човек е, за да може да калибрираш, както ти казваш, правилно и да говориш правилно. На един да му говори за усещане, на друг за един този. Това мислиш, трябва ли да се работи, търговци трябва ли да работят с да увеличат тип уменията си за познаване на личността срещу тях? Виж, уменията са и уменията те водят до на нови действия или до нови неща или да превърнеш тези неща. Аз вярвам, че живеем в модерен свят, че винаги ще измислят още повече неща, да, за тези работи, но факт е, че не можем да затворим хората в чекмеджета. Той е такъв, той е такъв. Защото те ще ти направят лоша шега, защото тръгваш към една посока, която може би изобщо да си грешно насочен към тази неща. Има много изучени методи, където се казва ВАКОК, примерно. ВАКОК методи, визуално, идеално, кинестетично, факторно, густаторно, как мислят хората. Това е факт и това се съществува от 70-те години. Това са изучени, изработени, работещи се неща. Допълнително интуицията, което забравихме да поговорим за интуицията. Интуицията се изгражда от многото действия. Има нови изследвания, че има информация. Опит. Пресещане на информация, се казва. Ровиш библиотеката, създава главата, взима винаги преди да кажеш нещо решение. Тоест, чакай. Интуицията не е нещо някъде, като ти дошло в шесто чувство, не е така, а твоята трактовка е, че всъщност това е на базата на опита, който най-вече несъзнателно си придобива. Защото ти регистрираш всичко около ти. Четох наскоро, да, има сега изследване, нови изследвания. Един пример ще ви дам. В Америка гори къща, е така, примерно офис гори, влизат по женекари си. Както казваме, е така, офис гори. Влизат по жерликарите и един я казва, излизайте веднага навънка. Тичат и след няколко минути падат таман. 90% от хората ще кажат, това е интуиция. Уникален, виж, той по жерликарите. Не, отследването, които създават, че той просто несъзнателно чувал пукането, че отгоре гори и усетил, без изобщо да мисли, разбираш, той не е умишлено мислил към тази насока, че пукан, шумовете, тишината, веднага му е казал, действай, излизай сега навън. Да, просто връща информацията назад и рови в библиотеката си отзад. Тошко, ти си помагаш на хора, които имат фобии, паника, атаки и депресии. Дай да се гмурнем малко на тая тема, откъде идват депресиите и как се... Депресията е модерна болест, това не е болест, а състояние, да знаеш просто. Добре, какво е депресията всъщност и депресията е практика? Виж, когато се фокусираш в негативното нещо, ти изграждаш един стабилен невротрансмитър, магистрала между приемач и предавач, разбираш ли? Просто това става все по-дебело и става, вече си фокусиран. Даже много хора като аз съм депресиен, те го казват с гордост. Да. С кеф, с удоволствие. Някои искат да търсят жертвата в това нещо, разбираш? Просто вярвам, че има много депресивни, толкова дълбоко, за да се самоубият. Има и това, да не бъдем много цинични, но наистина повечето депресии са пътници от влака на истинските хора с проблемите с депресиите. Разбираш ли? Не искам да подценявам това нещо. Той си разуми медицинско състояние. Абсолютно, да. Както той е наистина състояние, но медикаментите няма да те оправят. Защо? Ще ти кажа, защото медикамент е само едно потискане да на нещо. Той те вкарва в ленивост. Ти можеш да еш какаови зърна, десни си същия. Същия ще бъдеш. И мента. Имаме специалисти по чаяване на мента, толкова много лесно можеш да се разпочва. Добре, как атакуваш ти? Всъщност, какво правиш, за да помогнеш на хората с депресии? Значи, във факт е, че за един-две сесии, за една-две сесии, махам се почти на 100% състояние, които са изпаднали и се променят хората. Верно. Да, взаимоотношения, които депресивни дълги години се влачат като локум, се прекъсват и започва нов живот. Това трайно ли е? Трайно, да. Защото се отваря... Аз обаче много важно едно нещо. Не давам съвети.
Само ми открехвам вратата, те трябва да излезат. Рамката. Абсолютно, да. Тоест ти подсказваш. Да, дава и задава много калибриращи въпроси, манипулирам ги в този момент. Добре, смисъл. Точно да така, мотивирам ги в да погледнат от друга насока и да си дадат реална представа на резултатите, които получават от това, което сега правят. И ако искат нещо друго да получат, трябва да направят нещо друго, за да получат други резултати. Не, така. А фобиите какво са? Фобиите са наистина проблематични неща. С тях работа по теса има в мен опитва имам свиш, така, сменеш картинки. И това работи много хубаво, защото всичко, което си казваме, и това доста тъмно го виждам, и веднага виждаш нещо тъмно на среща. Много неща виждам и с визията си, чуваме и усещаме кинестетичното. И това е, и с това работи с субмодалности, се казва, които работиш и ги виждаш тренито, който ти е насреща, каква, как работи, какво слуша, какво прави, подменяш ги тези неща. Тоест, ти искаш да кажеш, че подменеш неговата картина с една на друга картина. Която той ми разказа, което имах един слушане, аз кажи ми се една хубава картина, той може 10 минути не може да се сети. Ми не може да се сети за нещо хубаво. Колко време трябваше да роби назад. Трябва ли сме благодарни в живота и също това е ролята на благодарността? Фактът, че ти си тук и говориш е толкова минимален от натурална гледна точка. Просто е супер минимален. Трябва да сме благодарни за всеки миг, който ни е утрешния ден не съществува, той е имагинерен. Да, факт, да, абсолютно. Не сме сигурни. Единственото, което казваме на клиентите си, даже когато аз много обичам да си правя майтапи, да си правя просто да е весело в продажбите, и казвам, даже този продукт, който го държите, не е ваш, защото утре може да е всичко да се е приключило. То, няма, нищо не притежаваш, разбираш ли? Абсолютно нищо, и хората се заблуждават, че предмети са тяхни. Аз притежавам. Тази дума може да се изтри изобщо в речника си. Тя не е нужна. Нищо не притежавам. Сега, днес е какво утре? Нито взаимоотношение, нито емоти, нито коли, нищо не притежавам. Малко ми се прилича на един герой в шоуто на Слави Шишо Бакшишо. Днеската има, днеската има, утрете няма. Да, ето си е по-просто, че да дава. И трябва да се наслаждаваш на миговите, които притежава, усмивките, истинските. Аз вярвам, че богатството е, когато те търсят хората сами да са в твоето пространство. А има много хора, които държат на всяка сила хората в тяхното пространство да стоят. Стой, не си тръгвай, стой при мен. Скучно ми е, ще ми стане тъпо, разбираш. Е, такива. Спри не си отивай. Спри не си отивай. Аз бях коментирал с някой наскоро как хората буквално се държат все едно и са им гарантирани 100 години живот напред и той има време за всичко и затова днеска е, нали, пълен многоточие. Просто причина, че той знае, че днес може да си позволи да е такъв, защото има още достатъчно време и така нататък. В тениса има един термин гаранти. Нали? Големите играчи ги викат по малки турнири и имат гарантирани ни пари. Би, не би, няма значение. Нали? Ние се държим като така все едно, имаме гарантирани още 40-50 години и не обръщаме внимание на тези малки неща. Притежаваме, разпределяме, владеем, нали, ругаем, обиждаме и така нататък. Нещо, което ти си буквално толкова малка частица, че... Имах един пациент, така да речем, пациент точно в тази насока, беше арогантен към спрямо, има двойка да, за терапия. И накрая просто ги разди, поговорих резва като магари, бих казал, да, защото се изсипа целия... Маска, да, просто вътрешното да саботира щастието си. Чакай, ядосените хора, тъжни хора ли са? Тъжни са, да. Защото това е тяхното огледало. Ако аз те нареча задник, трябва да открия задника в себе си, нали? Как? Еми, първо аз това криирвам в главата си, за да открия това в тебе, което. Тоест, твоите думи, защото ако не е непознато при теб, ти няма как да го. Как да го кажеш? Да го оцениш и да му кажеш на него. Тоест, когато кажеш на някой, че е задник, думата задник има много голям смисъл в твоя живот. Точно, ти го изразяваш това към теб, аз себе си обиждам в този начин. Аз им казвам такива хора, ако ти ми кажеш точно, ти си знаеш, ще кажа благодаря ти за тази информация, ще видя какво мога направя. И си матирам просто, нямаш какво да кажеш просто. Окей. Чорък, имаш нещо? Точно как да направят контакт с теб, нашите зрители, тези, които гледат на живо или на запис? Имам... Тошко Савов, ще обясня, се пише на латиница с С и Х. Тошко Савов, коучинг, имам публична страница. Да, да. Аз на немски СХ казвам СХ. Тошко Савов, коучинг, имам публична страница, мисля, че имам над 13 000 хора, които ме следят. Аз пиша, в YouTube има канали,
имам и българските телефонни номера, всичко, аз нямам нищо скрито. Уебсайта ти е toshkosalv.com, но той не е толкова актуален, честно казвам, както Facebook. Ти знаеш, че Facebook и така нататък работят по друг начин. И, но може и там да ме се свържат без проблем. Има имейл адреса, телефона ми е там. В YouTube канали написал съм, има собствена страница Пътят към теб на български написано, книгата. Ще ви бъда изключително благодарен, ако погледнете там, там ще давам информация за тази. Пиша малко, има там и няколко анотации за, от книгата, извадки от книгата съм пуснал. Просто разгледайте. Благодаря ви изключително, но ти си големият, а не аз. Благодаря ти за поканата, изключително съм благодарен за хората, които са тук, защото ние се реализираме само чрез хората и можем да дефинираме на аза си, чрез тези. Без вас аз съм нищо. Бъжете. И ние без вас, скъпи приятели, сме нищо, това ще благодарим. Днес в едно импровизирано включване на гости ни беше Тошко Савов, който е автор на новата книга Пътят към теб, която излиза Живот и здраве на българския пазар след по-малко от месец, 2-3 седмици. Може да бъде намерен във всяка една книжарница, може да бъде поръчана, предполагам, и онлайн. И най-вече, ако искате да разберете малко повече за това как Тошко може да ви бъде полезен, може да намерите информацията за него във Facebook, на уебсайта му toshkosalv.com. Ако искате да станете по-добър като търговец, или ако имате някакъв вид фобия, проблем или депресия, или нещо, което не е наред, Тошко може да ви оправи много набързо. В кръга на шегата, но още веднъж за нас беше огромно удоволствие. Благодаря ти много. Хубав ден на всички. До скоро. Чао.